Да проверим каква е енергията днес на 5 юни. Може би мислите ви са малко като в мъгла. Любов. Добре, явно любовният живот или... Да, нека го кажем така. Любовният живот може в момента да ви е малко в мъгла. Но въпреки всичко, трябва да останете и да запазите себе си, а не да се измъчвате, защото може би в момента нямате контакт. Но много бързи действия идват. И любов. Добре, спираме до тук. Очаквайте много бързи действия. И да не ви плаши това, че в момента сте в мъгла. И сте малко по-така... Ето така. Очаквайте нещо много бързо да стане.